Искам да заснема тези прекрасни баби, които са се постарали да изглеждат толкова добре и да сготвят тези вкусни неща, които искам някой да ми обясни кое какво е. Това е постна пица. Това е базлама. Базлама. Да, това е най-стария хляб, който е бил от първите хлебове, който се е правил от нашите майки. Не е имало печка. Базлама, няма пица. Не, когато не е имало печка, т.е. на огън ли е правен? Да, това не е имало ток, печки и това е на огън. Добре. Имаше кюмбето им се казваше. Отгоре на кюмбето се печаха тия базлами. На мен ми прилича на пица, точно как се прави това нещо. Не е пица, е базлама. Базлама. Да, така ги правиха моята майка, така ги прави. Какво се държа базламата? Какво се слага на базламата? Чубрица, червен пипер и олио. Добре. Когато се топче, са много хубави. Супер, супер. Я да видим другото какво е. Това е баница. Баница, тя като охлювчета. Да, сладка баница. Точена, с орехи. Ще си опитаме. Това е смокиня. Това е смокиня. Благодаря. И когато майка ми правеше тия базлами, казваше едно стихотворение. Айде да го чуем. Лети дъжд, да поникне ръж, да умеси ми колаци, да нахраним сираци. Браво. Мислили ли са за сираците явно? Да, и за хората, които не могат. Сигурно са мислили доста. За хората, които не могат да се позволят. Да, войните като са били. Да, войните като са били. Добре, стигнахме до баницата, другото. Това е пиде. Пиде. Ночи се по два пъти за растача листата и може да ги опитате да ги видите как ви става. Непременно. Така. Другото при тебе катма ли? И обаче коластра. Какво е специфичното за тази катма? Ами, че се прави от коластра. Когато се отделя кравата, след ден-два коластрата и се взима и се бърка катме. За здраве на кравата. Се раздава по махалата. Супер, чудесно. Така. Тук виждам едно друго вкусно нещо с сланина отгоре. Това е много вкусно. Това е гизик. Това се казва гизик. Не гизик. Едно време аргатите, които са му гледали животните на кара, ги изкарват, майки ни готвяха такава манджа и вечерта ги пращат на семейство да се нахранят. Моля те да ми обясниш как се прави гизика, така накратко. Картофи се сварят и ориз се слага, ма се запържва малко ориза, червен пипер се слага и гьозо. Става хубава тава и с сламинка, изпържена леко така и се слага отгоре. О, супер. Да, звучи вкусно и съм сигурна, че е вкусно също. Така. Сега не се готвим. Моля? Сега не ги готвим. И защо не го готвите сега? Сланина има, картофи има. Всичко има. Добре, това малкото тук. Това са друг вид катми. Добре. Тая се прави. Тая. Сирени. Сама учи, сама помаза и сама се прави. Не вярвай се, че аз съм ги правил. Вие ли сте ги правили наистина? Браво. Чудесно. Кой ги прави? Тошко. Да, Божия дар, виж какви хубави кът ми е направил. И тук виждам, това са гушките. Или не са гушките? Гушките. Пак аз ги видим. Браво. Ти си майстор, значи. Помага тази Стевка. И Стевка, да, помага Стевка. И това мисля, че е много традиционно за този район. Зеле с ориз. Зелник. Смянка и зели уренолаща. Ама не е само зеле с ориз, има и такова сланинка ли? Мръвка. Сланинка с пържена. Така вътре, луче настъргано. О, супер. Супер, много вкусно всичко. Много ви благодаря, дами. Сега ще си опитам от всичките неща вкусните.